Здравейте, приятели! Аз съм Тони и днес ще ви разкажа за третото място, което посетихме от нашия тур, а именно фабриката на Мезе Аудио в Румъния. Но и това е нашата балканска гордост. Нещо, което сме изключително горди, че в хай-фай честа имаме място, което се произвеждат висококачествени хай-фай продукти на българите. Разбира се, има и компании като Antilop Audio, които се загубяват някои от тук, но те са про да го част. Тук говорим за чисто High fi това са аудио. Audio. Седалището и фабриката на мезе се намира в северо-источната част на Румъния, в града наречен Биямаре. Локацията, която е избрана, е много в центъра. Почувства се като във възрожденски град, малко като в улиците, които минат, се почувства като в Мелник, като в Калофер. Беше изключително интересно да дали сме объркали локацията, като стигнахме. Но в момента, в който пристигнахме, интересно е, че ние сме първите, първите, които не са част от екипа на Мезе, които посещават тази нова а, сграда, тази нова фабрика, а именно при това продукти са правили в Сибуе, малко по-централната част на Румъния, но вече всичко е изместено в Биамаре. Сградата е съвсем нова. Още е, е, екстериора не е попълнен, няма големи табели да пише, Мезе, аудио и подобни. Действително се очувахме дали сме сбъркали адреса. Но за разлика от екстериора, интериора все едно попадна в IT фирма. Нивото на на свобода, нивото на отношение, въобще, все едно бях в IT стартап. Всички бяха с ергономични бюра, много приятна атмосфера, младежка такава смисъл, въобще точно като на стартап. Много приятна атмосфера, смисъл, действително бях силно впечатлен още от вратата. Посрещнаха ни изключително мило, вече беше, беше малко по-късно и през деня, веднага ни даваха uh, пица. Важно е да спомена, че в тази а, фабрика се произвеждат по-високите нали От 109 Pro нагоре, ние като пристигнахме, точно финализираше производството на Lyric 2, които, надявам се, към момента на излучване на това видео, продукта вече е наличен при нас за тестване. Това е наследникът на Сталия Рилик с нова подобрена мида и пак с а, планарни говорители, произведени от Renora Audio. Изключително приветлива атмосфера, всички бяха толкова. бяха като семейство. Буквално, ако сапорта има някакъв проблем и вливат някакъв интерес или нещо, пристигне някакъв щупен, нещо не е както трябва, те отиват по точната линия, показват ето, вижте това, как сме направили, вижте какво може да подобрим. Действително, хората правеха нещата с интерес. Много близко, подобно на острия аудио, както гледахме в предишното видео, но тук. Е една идея, дори по-нагоре. Действително, много модерна а, атмосфера. Всичко се прави на ръка, всичко се сглобява на ръка. И идеята точно беше да покажем как всички тези неща се правят а, на ръка в Румъния. Както споменах, ниската серия, а, като 99 и като 99 Neo, се произвеждат в, а, още в Китай. И на този етап ще се произвежда в Китай. Малко е подобно. Като Зенхайзер. Атмосферата, която си представяме, точно както Зенхайзер са били през 40-те години като основана компанията, Продуктите се произвеждат първо само в Германия и последствия в Китай. Подобно и в Мезе, високия клас се произвежда в Румъния, ниския клас в Китай, с много стриктно внимание към детайла. Това, което също ни показаха, е колко итерации минава един продукт преди той да бъде финализиран. За съжаление, много от кадрите нямахме право да снимаме, беше ни забранено. Сега, разбира се, има неща, които са обект на търговска тайна. Тъй, че не мога да ви покажа през точно колко много етапи минава всяка една слушалка, но нивото на детайл и въобще да са сигурни, че това, което те произвеждат е необходимо, е много високо. Добър пример. Нещо, което си говорим с тях от две години, е, че нямат true wireless модел. Нямат wireless слушалки. И те това казват. Докато не сме сигурни, че ние можем да произведем висококачествен продукт, който да е wireless, няма да го произведем. Надяваме се да видим още нови продукти. Все пак идва Мюхен и се надявам много тези продукти, които сме и видяли, и прототипи, които в момента се правят, да бъдат направени и показани именно в Милхен, което ще стане през май, месец първата седмица на май. За съжаление, Антонио Мезе не можа да присъства, беше ангажиран с други а, ангажименти и не можа да ни покаже, да ни разкаже повече за неговите, неговите виждания, как мисли представя той компанията. Но надяваме се на Милхен да имаме тази възможност и все пак да направим едно мини-интервю с него, за да ви покажем от него какво той мисли за компанията. Мези Аудио беше и финалната точка, която посетихме в нашия тур. Това вече е третото видео по темата. Надявам се да ви е било интересно. Моля, споделете в коментар. Кажете какво, дали ви представлява интерес подобно съдържание, дали имате интерес да видите и други партньори. Било то в Китай, Германия и още насякъде по света. Аз бях Тони. До следващото видео.